Кога за последен път продавахте тялото си, госпожо Димитрова? Значи за последен път съм продавала тялото преди 3-4 години. В момента пак. Махай! Още утре или други ден напускаш къщата. Ти, аз в неговата къща мъже не возим. Ти ще го изкарваш него тук, че се возят мъже и се проституира в неговата къща. Бубе, безсрамник! Нахалник! Безсрамник! Защо лъжеш, че не си ми посегнал с брадва? Съжалявам, че момчетата ги няма от така да ги извикам, когато на вратата ми тръгна с брадва. Почувствахте ли се застрашена? Да, застрашена съм винаги. Вчера се прибира. Не знам откъде. И от портата вика. Се заяжда, Да ви кажа, защото... къде се прибира? Простутира, да. Ето това, оттам се прибира. Обърнете внимание на документите, Да простутира. не сте и ползвали услугите, че го знаете с категоричност. Виждал съм постоянно. И полицайите я познават като проститутка. Не те искаме. В каква ситуация видяхте? Разбираш ли ме? Как бръмчи и идва тук да ми иска облекла. Демонстрирайте ми. Събише с къси полички и довежда мъже. Бръмчалка ли сте? Да, бръмчалка Жоро, е. пред тебе имам ли мъже доведен аз? Госпожо Димитрова, бръмчалка ли сте? Не, господине, ще ви кажа едно. Едно време, защото той го използва това. Едно време, да, работила съм на тая работа. Не ме е срам. Отгледала съм си сама децата. Но тука... С проституция? Да, но тука с мъж аз не съм влизала. Ме изненадахте. Да, наистина. Не го отричам. Колко години сте проституирали? Продължава още си. Значи не Колко се... години? 10 години съм проституирала. Стоите пред обектива на Веско Сивков. Разбираш ли ме, бе? Не го напази, че се вкарват мъже тука. Няма да живееш тука. Оня ден дойде Янко, дайте ми дрехи да се обличам, да мога да върна да скарвам на мъже ми пари, да мога да им... Ти него свърник ли го изкарваш, бе? Свърник ли го изкарваш него? Несрамник, неблагодарник, че плащаш найма по 20 лева. Не ти си искат парите на куп.